Изменя се също съотношението между специфичния и пропорционалния акциз за цигарите, като от 1 януари 2017 година пропорционалният акциз ще бъде 27% от продажната цена, а от 1 януари 2018 година 28% от продажната цена. Целта е до 2018 година да бъдат достигнати минимални нива на облагане за Европейския съюз. Промяната ще доведе до увеличаване на цените на дребно на най-масовите цигари с около 10-15 стотинки. Вие пушач ли сте? Да. Какво ще кажете за поскъпването на цигарите? Неоправдано. Според мен нека да поскъпват. Кой има начин да пуша, пуша, кой няма, трябва да ги откаже. Ще продължите ли да пушите? Не. Мисля да ги спирам. Защо? Защото е вредно за здравето. Защото е нездравословно, пречи на човек, увреждат органите, по-добре по-малко пушачи да има. Аз съм пушила преди години, обаче сметнах, че и да пуша, да не пушаш, не виждам някаква голяма разлика да има в това. Какво ви накара да откажете цигарите? Просто така реших в един момент да ги откажа. Преди 3 години ги отказах. Защо ги отказахте? Разболях се, имах запушване на артериите, операция имах и така. По-добре е човек да не ги пуши. Този, който ги пуши и 20 лет да ги направят, пак ще ги купува. Вие пушач ли сте? Не. А какво ви е мнението за цигарите? Ами лошо. Защо? Ами вредят на здравето, не е приятно, не ми е комфортно. А какво ще кажете за младите, които продължават да пушат и са зависими? Ами, казвам, че трябва малко воля, за да не пушат повече и да си пазят здравето. Моето семейство, нито съпругът ми, нито аз, нито сина ми, нито снаха ми пушим. Вие пушачки ли сте? Не. Не пушим. Какво ви е мнението за цигарите? Ами, много вредно нещо. Да. Ами, вредно е за здравето, за дишането. Това, какво да ти кажа, бе, тя е дрогата. 35-6 години ги пуша. И не е. Бях пушач. Защо ги отказахте? Защото не искам да пуша. А какво ще кажете за поскъпването на цигарите? Нека да ги дигнат по-високо. Вие сте съгласен? Съгласен, защото не пуша вече. А какво ви отказа? Разхода и здравословно състояние. Честно да ви кажа, моите цигари са поскъпнали само с 10 стотинки. А ще продължите ли да пушите? Да. Поне за сега. Какво ви накара да пушите? О, не помня да ви кажа, отдавна беше. По-скоро навик или хоби? По-скоро навик, да ви кажа. Вие пушач ли сте? Не. Защо не пушите? Защото не е полезно, не е хубаво и защо няма никаква полза от това нещо. А какво ви е мнението за поскъпването на цигарите? О, много хубаво даже да ги дигат, колко се може повече, да но повече хора ги откажат. Вие пушач ли сте? Не. Защо не пушите? Ми, защо трябва да пуша? Защото в нещо време това е модерно. Ми, аз не мисля, че е модерно. Какво мислите за поскъпяването на цигарите? Ми, да ги направят още по-скъпи. А според вас хоби или навик са цигарите? Зависимост. Това е една зависимост, която хубаво човек да се отърве от нея и колкото по-рано, толкова по-добре. А за младите като вас, по-добре изобщо да не ги ползват. През миналата година по-голям е бил растът цените на средния и в по-високия клас цигари и по-нисък в по-ниския клас цигари. Предложеното през тази година всъщност ще се изравнят ръстовете и ще има равнопоставеност при увеличаване на цените на цигарите в различните видове класове. Освен корекциите, ставките, новите текстове на закона за акцизите предвиждат лице, което държи, предлага, продава или превозва акцизни стоки без данъчен документ да се наказва с глоба за физическо лице не по-малко от 1000 лева при първо нарушение, а при повторно с не по-малко от 2000 лева. Юридическите лица и едноличните търговци се наказват с имуществена санкция не по-малко от 2000 лева, а при повторно нарушение с не по-малко от 4000 лева.